Здравейте, приятели! Днес искам да ви представя една рецепта за торта. Казва се рошавото момче. Получава се много сочна и вкусна торта. Тортата е от най-достъпните продукти. Започваме с яйцата. Всички продукти трябва да са на стайна температура. Не е нужно да използвате миксер, може и само с бъркалката. Прибавяме захарта. Сол. Половин чайна лъжичка сода бикарбонат. Заквасена сметана 200 грама. Прибавяме пресятото брашно. Разделяме тестото на две части. От едната част ще си направим ванилово тесто, а от другата шоколадово. Сега към ваниловото тесто трябва да прибавим 10 грама ванилия и 30 грама брашно. Това ще бъде ваниловото ни тесто, ваниловия блат. Ще си направим два блата, ванилов и шоколадов. Това ще бъде шоколадовото тесто. Към него прибавяме 30 грама пресято какао. Пресяваме го, за да не стават бучки. Диаметърът на формичката е 20 см. Постиламе дъното с хартия, а отстрани намазваме с олио. Ще печем на 180 градуса за 15-20 минути. Горен долен реотан. Това е ваниловото и сега това е шоколадовия блат. Сега ще се приготвим и крема. Слагаме около 500-600 грама сметана, 80 грама захар и едно пакетче ванилия 10 грама. Разбъркваме го добре. Трябва просто захарта да се стопи. Това е. Няма нужда да го разбивате с миксер. Само трябва да се стопи захарта. Оставяме го настрани, докато се изпечат блатовите и захарта ще се стопи. Ето така, само леко го разбърквате и е готово. Блатовите вече са изпечени. Сега ги разрязваме на две части.
Долната част на блата ще бъде основата на тортата, а от горната част, това капаче, което е, ще се нареже на квадратчета, ще бъдат кадриците на момчето. Ето така. Това е горната част на блата. Нарязва се на квадратчета. Първо слагаме шоколадовия блат, намазваме го с кремчето. След това слагаме ваниловия блат и отново мажем с крема. Захарта вече се е стопила, крема е готов. Малките парченца потапяме сметаната и нареждаме отгоре върху тортата. Това ще бъдат къдриците на момчето. Ще има шоколадови къдрици с златисти отблясъци. Тортата е много нежна. Представете си колко ще бъде вкусна. Невероятна е. Направете си я. Редим ги безразборно. Потапяте и слагате, както дойде. Сега ще си приготвим и глазурата. 2 супени лъжици захар, 2 супени лъжици заквасена сметана, 2 чайни лъжички какао. Гответе докато глазурата потъмнее. След това слагаме и маслото, 15 грама масло накрая. Сега ще украсим тортата. Може да намажете тортата с помощта на лъжица или да използвате пош или торбичка. Оставете тортата поне за 2 часа в хладилник или по-добре за 4 часа. Тортата ще поеме от сметаната, получава се много сочна и вкусна торта.